тези, които демонстрират падналото състояние, те са вече изроди. Защото се целят, те целят със своята мерзавост да повлекат и българските деца, а не просто да кретат своя жалък живот. Те искат да демонстрират най-тъмните страни от човешката природа. И ние трябва да сме наясно как се стигна до тук. Защото и Столична община, и правителството, и всички политически партии са виновни за този позор, който се случва. Това е просто върха. Да излезат едни подчовешки елементи и да демонстрират мерзавостта си, за да увличат и българските деца. Всички са виновни. Как? Защото това се случва за трета поредна година. И никой не се наема да прекрати този позор. Никой не се наема да спре това. Защото над 90% от българите поне са против. Но тази пасивност, която е взела нашето общество, е кибелна. Защото днес сме стотина души. Аз съм сигурен, че поне 90% от населението на България е против тези хомосексуални изроди. Тези извъртени негодници, които искат да покварят българската младеж. Но пасивността е на път да ни затрие. Запомнете това. И ние трябва да обясним на нашите сънародници, които се въобразяват, че толерантността е някаква дарба, едва ли не някакво качество. Не е така. Толерантността към престъпниците е още по-голямо престъпление. И ние трябва да сме наясно с това. А опадъка на нашата страна започна още преди повече от 60 години. Трябва да сме наясно, че унищожението на нашия народ се извършва поетапно. Първо комунистите атакуваха народната вяра, унищожиха вярата в Бог. А сега демократите унищожават и остатъците от български морал. Всичко това се извършва поетапно. Запомнете, комунисти и демократи, те разсипват България. Единственият път е националния. И нека се опитаме поне да обясним